Здравейте хора и добре дошли в моето видео. Казвам се Иван Симеонов и днес ще ви покажа какво си приготвям за вечеря. А днес за вечеря ще си приготвя една много бърза и лесна вечеря. Това е наденица с пържени картофи. Пържена наденица с картофи. Ето е моята наденица. И за десерт имам плодове. Значи за десерт плодове. Ето виждате, това ми е вечерята, протеина, това ми е протеина, това са ми въглехидратите, това ми е десерт. Като ще подсила, тук съм сложил тигана да се загрява, ще подсила яденето. В случая имам пържени картофи. Ето виждате, така изглеждат моите пържени картофи. И в случая ще подсила яденето с пържените картофи. Те са, няма половин килограм, около 200-300 грама. 200-300 грама картофи, изсипвам ги в тигана, ще сложа малко олио. По принцип тигана ми е като скара, той е незалепващ, нали, с незалепващо покритие. Сипвам малко олиоци отгоре върху картофките, за да станат по-вкусни и все пак да се позапържат, не е много мазнина. Моля да ме извините за това, че съм малко уморен, обаче все пак потренирах и вече е края на деня и това ще ми е последното ядене и мисля да лягам да почивам. И, нали, това е едно от яденията ми, когато вече съм уморен, когато вече съм така tired, както се казва, нали, tired, когато човек е tired. Не ми се занимава, не ми се готви, с нощи си правих леща, имам още леща. Сега, примерно, мога да ям лещата с пържени картофи и с наденицата, ама ще стане прекалено, затова лещата съм оставил в хладилника, в тенджерата стои. И сега ще ви покажа как си приготвям пържени картофи с наденицата. Сега, картофите ги сложих и започнаха да се пържат. Аз през това време трябва да отворя, те са бая, ще ги разбъркам да поемат хубаво мазнината и ще направя място за наденицата. Ето така, в единия край картофите. Даже всъщност аз повече искам картофите да се запържат, наденицата да се позапече на по-лек огън в този край на тигана. Сега ще отворя, само ми трябва нож. Ето е моята наденица, само че тя е с... Аз даже... Тя е 500 грама, едната само ще направя, че много ще ми дойде, прекалено много ще ям. Няма нужда толкова много. Тази наденичка взех 3,50 двете наденици. Те са две, ето ги. Две наденички. Нали? Две суджучета, две наденички за 3,50. Значи поле в 50 лев 70 наденичката. Само ще е резна крайчица, макар че с риск да се отвори. Но аз все пак ще я печа, така или иначе. Нали, може и да остава, ама няма смисъл. Това не се яде. Така че по-добре да го махна още предварително, преди да съм сложил да се пече. Ето е наденичката и я слагам в тигана да се запича. Ей, какво стана? Стана едно много усмихнато нещо. Другата наденичка я прибирам. Остана още една за утре и я прибирам. Значи виждате колко икономично бързо ядене си правя. Сега ще ви покажа, ще ви презентирам, докато се прави яденето. Ето виждате как стана като усмивка. И сега тук, понеже остана една дупчица, ето тук, ще запълна е така дупката. Оп, телефона взе да пада. На един трайпод обаче се мести. Ето така. Ето това е моето ядене. Виждате каква усмихната. Сега картофите ги набутвам, където има празни пространства по тигана, за да се запържат. Беше красиво, но ще развалим малко красотата на тигана. Даже... Е така малко. Да се запържат хубаво, да се оплътни всичко. И включвам дори на голям котлон. Включвам два реотана. Нали, от тук може да намалям, да увеличавам. И включвам и запичаме. След което, като се позапържат малко картофите, да се позапекат, С една виличка ще обърна само наденицата, нали, като се позапече от едната страна, само ще обърна от другата страна, се запече хубаво
200 грама, 200-300 грама картофи, 200-250 грама, точно 250 грама е тази наденица. Значи 250 грама месо, същото количество въглехидрат от картофите, по 20 грама на 100 грама въглехидрат от картофите, 20-21-22 грама, 40 грама въглехидрат, 20 грама протеин на 100 грама месо, 200 грама месо са 40 грама, 40-50 грама протеин на 40-50 грама въглехидрат, заедно с плодовете, които виждате какво имам, примерно, виждате какво имам за десерт, това ми е десерта. И за тези от вас, които се чудят къде ще поберат тази храна, аз самия също се чудя, затова оставих другата наденица. Мислих да направя наденицата, но сложих много картофи и това ще ми е вечерята. Една обилна хубава вечеря и с това мисля да приключи, да лягам. Тази вечеря по принцип я използвам за възстановяване. Значи по принцип тази вечеря използвам за възстановяване. Сега ще ви обясня какво ми дава тази вечеря. Значи протеина, който е най-много от месото, наденицата, нали, свинско месо, на нея се надявам да ме възстанови, защото изморих се. Днеска тренирах бицепс и гръб. Макар че не беше кой знае каква тренировката, все пак потренирах малко, а и съм изморен. Не се наспах, около 6 часа спах, кога спа, кога не спа. Нещо са ними, нали, не спах много добре. И фактически, когато не съм си починал добре, не съм възстановил, не направих и пълноценна тренировка, т.е. много трудно ми беше тренировката, едва ме свърших и в главата ми беше, че трябва да се направи да ям. Поизмих малко тук, поизчетах, поизчистих, поуправих и си сложих една наденица, имах тази наденица, останала в събота или в неделя ли я бях взимал, преди 1-2 дена. Тя има срок, нали, някакви дни там. Но става просто, че седеш и трябваше да направя, нали, това ми е последното ядене и това ми стои да приключа, нали. И трябва утре други ден да си пазаря. Имам яйца, ама не ми се едат яйца. Имам доста яйца, имам една кора яйца, да се вика, обаче не ми се едат яйца. Ай, сега в момента имам яйца и не ми се едат яйца. Просто отвътре не искам да ям яйца, не ми се едат. Макар че те много добре ще ми възстановят. Аз мислих да си направя нещо с яйца, но при положение, че има наденичка, ще стане вкусна. Няма как да ям яйца. И ето виждате, наденицата почти става. Само ще обърна е така. Оп, е, от този край вече виждате е запекана. Виждате как хубаво е запечена от този край. Нали? Още малко от другия и ще я позавърта малко. През това време бъркам картофите, защото взеха да пръскат, да се изпечат и те равномерно от двата края, отгоре, отдолу, отсякъде. Пръскат, сигурно има влага, изпотяват се.